Министърът на строителството, транспорта и инфраструктурата на Сърбия Зорана Михайлович заяви, че се подготвя нов закон за легализиране на обекти. През юни законопроектът се очаква да бъде еднократен с цел да се справим с проблемите на около 1,5 милиона незаконно построени сгради в Сърбия, каза Михайлович. Тя добави, че се съгласява версията на закона за преобразуване на земя, която трябва да бъде приета през юни. Както поясни министърката, сега е в ход обществената дискусия по законопроекта и се очаква, че правителството ще определи в хода на месеца, а след това ще го приеме скупщината. Министърката посочи, че законът е в съответствие с Европейската комисия и заедно с него ще се приеме и закона за кадастъра. В ход са приемните изпити за записване в специализираните средни училища, които в зависимост от институциите ще продължат до 9 юни. До 6 юни са изпитите в музикалните и балетни училища. На 6 юни е изпита в специализираните отделения по математика, на 7 юни по физика. За записване на филологическите гимназии изпита ще трае 2 дни, както и на спортните отделения на 6 и 7 юни. Резултатите от изпитите ще бъдат публикувани на 10 и 11 юни. Тази година във всички средни училища предвидени са 75 000 места, от които в специализираните 3,5%. Осмокласниците заключителни изпит по сръбски, т.е. майчин език, полагат в понеделник на 15 юни от 10 до 12 часа, математика на 16 юни и на 17 юни комбинирания тест. Предварителните резултати от изпита ще бъдат публикувани на 19 юни. Списъците с желания за отбрано средно училище се подават на 26 и 27 юни в основните училища, а окончателният график в средните училища по образователни профили ще бъде обявен на 5 юли. Записването на учениците в средните училища е на 6 юли, а подредбата на кандидатите се определя въз основа на успеха в училищното образование 60 точки, общи успех от 6 до 8 клас, постигнатите резултати в състезание и успеха от малката матура 16 точки сръбски, т.е. роден език, 16 математика и 8 точки от комбинирания тест. Третокласниците на Босилеградското основно училище Георги Димитров утре ще отидат на безплатна еднодневна ученическа екскурзия в Ягодина. Около 45 ученика на Централното основно училище и подведомствените училища в селата Райчелци и Тлъмино, придружени от класните ръководители, ще посетят туристическите атракции на град Ягодина, музея на восъчните фигури и аквапарк. Това е втората група третокласници, които ще отидат на екскурзия, след като първата група бе в посещение на Ягодина преди 2 седмици, казват компетентните в основното училище и допълват, че с тази екскурзия са обхванати всички 74 третокласника. Това е традиционна екскурзия в организация на основното училище, чието транспортни разходи изцяло поема община Босилеград. Днес отбелязва Световния ден за опазване на околната среда. Хората от целия свят обединени работят за да осигурят по-чисто, по-зелено и по-светло бъдеще. В Сърбия по повод Световния ден на околната среда ще бъдат организирани редица дейности и мероприятия, с които се привлича вниманието на широката общественост към значението и необходимостта от запазване на здравословната околна среда. Тема на тази годишния Международен ден за опазване на околната среда е 7 милиарда мечти, една планета консумира внимание. Световният ден на околната среда за първи път е честван през 1972 година и основният инструмент, чрез който ООН стимулира повишаването на глобалната осведоменост за важността на опазването на околната среда. През уикенда ще се играят мачовете от последния 26-ти кръг на Пчинска окръжна лига. Босилеградска младост в този кръг ще играе срещу отбора на Букуроци в Букуревец. За зелените мачът няма никакво изменение в класирането, тъй като нашите футболисти с 39 точки заемат пето място на табелата. От екипа на Чели, които са 6-ти, имат 8 точки повече и 11 точки по-малко от четвъртокласиралия се отбор Терноци. Мачът против Букуроци в АК Младост ще играе в събота на 6 юни от 17 часа и 30 минути. В нашата община утре умерено облачно със смяна на сухи и дъждовни интервали с възможни гръмотевици. Сутрешна температура на въздуха 10 градуса, максимална дневна 24 градуса. Временно ще духа слаб вятър със скорост от 3 метра в секунда.